Здравейте, уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ. Аз съм Николай Хаджиев, а вие сте с предаването за мини футбол МФЛ Старс. По-интересното от изминалата седмица е, че в град Стара Загора бе учредена официално мини футболна лига, организация, която ще се занимава с футбол 7 и 8 в страната. По-подробно за нея ще ви запознаем в следващия епизод на нашето предаване, когато ще ни гостува и Димитър Димитров, който бе избран единодушно за председател на мини футболна лига Варна. Днес ще имаме удоволствието да разговаряме, да ви запознаем с един от колоритните личности на един от отборите от Първа лига, Никола Николов, играч състезател от отбора на МФК Пекарни Чочо. Здравейте, господин Николов, благодаря ви за участие, че приехте поканата за участие. Здравейте. Първо да ви попитам традиционния наш въпрос към всеки наш гост. Откъде дойде при вас любовта към мини футбола? Вече станахме на години и общо взето големия терен не идва много тежък. И всички почти на тая възраст гледаме се ориентираме на към мини футбола. А пак той в крайна сметка е доста по-интересен като спорт. Има доста повече ситуации, повече положения. И гледам, че и в световен мащаб така се насочват нещата към футбола, към спортовете като цяло, които са с по-малко хора като бройки за игра, е пък е доста по-интересен. А по-малкото хора като бройки или по-скоро по-динамичната игра и по-малкият терен, според мен, предизвикват по-голям интерес. Организациите, които занимават с мини футбол, също са доста атрактивни. Да, абсолютно. Всичкото идва от това, че терена като е къс и има много повече положение, е много по-интересно както за играчите, така и за хората, които наблюдават. Плюс това, този тип спорт, в него има неща, които могат да се покажат и да се направят не както на големия терен. Тук има повече място за импровизация. Добре, но нека да опровергаем един мит, че нали, по-възрастните, спрелите футболисти играят мини-футбол. Мини-футбол лично за мен е доста динамичен спорт. Как се вижда при вас? Абсолютно. Доста по-динамичен. Аз като ги гледам отвънка и много по-различно като вляза. Даже има една приказка, гледам ги отвънка, спрели, влизам вътре, те летят. Така е, общо заето е, влезеш ли вътре, нещата са наистина много динамични, особено пък отборите, които са научени да играят футбол. Има няколко отбора в първенството на мини футбол лига Варна, които са така доста сериозно научени да играят футбол. Нашия отбор среща много сериозни трудности, когато играем с тях. При предния ми мой гост, добре познатия ви Галин Милков, с който бяхте в един отбор през лято на плажен футбол, той спомена, че нивото си е чист махленски футбол в момента. На някои от отборите, да. Сега говорим точно за нашия отбор, ние сме долу-горе на това ниво, макар че се опитваме да надградим, да дигнем нивото за този махленския футбол, защото в крайна сметка ние сме приятели, които сме се събрали, сме играли години наред заедно. Има отбори, които ми прави впечатление, че в тях има момчета, които са играли футбол и са научени, движат се правилно, имат създадени дори заучени положения. И докато при нас е малко по-различно. Да, общо взето, една част от отборите са на махленски футбол. Добре, нека да кажем, че менеджера на отбора на Пекарни Чочо има служебни ангажименти, както и главният организатор на отбора. Но като цяло МФК Пекарни Чочо е доста добре организиран тим. И може ли да ни разкриете малко повече, защото знаем, че сте близко и до двамата организатори, помагате не веднъж и два пъти. Приятели сме. Ние финансово сме обезпечени, може би сме доста добре обезпечени. Двамата, Ники и Били, са организаторите де-факто на отбора. Отбора е създаден 2017 година, пак така на приятелски начала. Общо взето си играха помежду си. Аз тогава играх в отбора на СОТ. И си играеха така, запазваха часове някъде да играят, но то в един момент става безинтересно. Те играят помежду си, после взеха да търсят някакви съперници, с които да стават по-интересни мачовете, докато в един момент това вече идва. Не е толкова интересно да се играе и искаха да се включат в някакви турнири. Тогава говорихме с Били няколко пъти ме подготвя така да отида при тях. И като се разбрах вече, че правят сериозен отбор и искат да се включат в тая мини футбол лига, тогава говорихме с Дитко от СОТА. Уточнихме се точно за 10 секунди. Регламентирахте трансферната сума. Абсолютно, и, да. И Никола Николов премина от отбора на 100 DSC в Пекарни Чочо. Да, обади се на Били и каза, вземи го ти. Това крачка назад в кариерата или засилка е по-точно във вашия случай?
Крачка назад. Аз на тия години вече мен мачовете с Сота почнаха да ми идват малко тежко, защото там всички отбори се събират срещу Сота, като чуят Сота, все пак е име, което толкова години е бил в този спорт и има не много, т.е. не малко награди, спечелени медали и така нататък. Първенства сме спечелили. Не мисля, че е назад. По-скоро там нещата са малко все още на приятелска основа. Все още има спекулации, че сте отишли в пекарни Чочо, за да може да хванете ръка за терена съвсем кръга на шегата. Абсолютно да. Не, аз и там не мога да хвана ръка. Аз все още продължавам да съм като страничен наблюдател и само спомагателен елемент вътре в отбора. Често пъти се шегуваме с това, но трябва да признаем, че сте един от най-атрактивните състезатели в Първа лига. Без, нали, излишно да ви хваля, но... Съгласен съм. Доста, да. По наше нескромно всеобщо мнение, Никола има немалко задни ножици. Опитва да пренесе всичко, което е научил от плажния футбол в мини-футбола. Така е, да. Аз по друг начин не мога. Аз така съм звикнал. На времето още, като играхме футбол там, като бяхме на по 10 години, дори на асфалта, в Гео Милев училище, по същия начин се случваха нещата. Не, това е в кръга на шегата. Те неща са, те идват отвътре. Някои ги могат, някои не ги могат. И аз не мога да минавам с топката в краката през цялото игрище, да лъжа 4-5 човека, както ги прави Кузо, например, в нашия отбор. Аз съм учен по друг начин. Аз виждам играта, опитвам се да мисля един-два хода напред. Опитвам тая топка да я раздавам и наляво надясно, както правят отборите, а не някакви безмислени удари от центъра. Общо взето. А как намирате атмосферата в пекарни Чочо в настоящия сезон? Условено след матча е перфектна. Независимо дали сме паднали, дали сме били, дали сме били, ние нямаме претенциите да сме някакъв сериозен отбор, който може да се намеси някъде в челото. Аз ни правя удоволствие, ако бием някой от лидерите. Общо взето, отбор сме, в който ако се съберем, трябва да се съобразяват с нас. Само тук да вмъкнем, че пекарни Чочо нанесаха първата загуба на лидера до средата на шампионата, любимец 13. И то не е каква да е, пекарните свалиха лидера с 5-0. Тогава може би сте се събрали или любимец? Да, бяхме се събрали, любимец бяха много наподценили, но както казах там, аз имам много приятели там, както им казах и на тях, нещата почнаха да се идват на местата. Разкрихме ги, разбраха, че другите отбори не са толкова силен отбор и почнаха нещата да се наместват. Бяхме се събрали наистина, играта ни потръгна, още във втората, третата минута отбелязахме гол. Те очудващо този матч не седяха отзад, както по принцип си седят всичките събрани отзад и да изритват дълги топки. Опитваха се някакъв друг футбол да играят. Може би това беше заради това, че се наподцениха. И ние така методично, бавно и методично си им направихме 4-5 гола и си ги бихме. Абсолютно нормално. Какви са целите пред клуба тази година? Предполагам, оставане в Първа лига. Да, естествено, ние се опитваме да останем в лигата. Правим всичко възможно. Макар че на матч някой път въобще не изглежда, че правим всичко възможно. Просто така се получават нещата. Още е, че ние имаме много стара слабост на отбора. Излизаме на ситуация някой път по двама, по трима и не можем да вземем правилното решение. Но всичко това идва от това, че отбора е нов, сега е създаден, играл е до преди една година махленски футбол. Няма го това правилното отиграване и тая мисъл. Подават се още на емоцията момчетата, но ще се наместят нещата. Да, но както е нов отбора, виждаме на лица като Давидов, голмайстор от предния сезон, Диан Атанасов. Давидов е трансфер. Ние го откраднахме с идеята да създадем отбор. Той е много силен футболист. Неговото присъствие в отбора променя играта коренно. Когато го няма него, играта ни няма някакъв катализатор на положението. Той е човек, който може да я задържи, може да я подаде. Който играе с него вътре, се чувства добре. Дидо старшината, така наречения. Той пък е стар футболист. Той е научен. Нищо, че като мен е възрастен вече, даже и по-възрастен. Той си има футболната злоба в него, има си качеството. Помага много. Общо взето, един от най-опитните отбори, така да го кажем, в първенството са пекарни Чочо. Да, ние сме всички 40+. Мисля, че имаме едно момче само, което е под 30. Но той пък не е бил футболист, което компенсира. Но за сметка на това, резултатите, както казахме, биете първия, типично по-английски. Типично по-английски и можем да объркаме сметките на всички. Трябва да кажем, че пекарна Чочо е един от най-добре организираните тимове безспорно в първенството. И екипировка изцяло нямат забележка от началото на сезона. Да не говорим, че
Организатора Билюр Мустафов, който трябва да го споменем задължително, спазва всяко едно правило от дисциплинаря, от наредба и не чака последния момент, за което абсолютни адмирации. Благодаря ти, Билю, въпреки че не си тука. Така, пекарни Чочо. Как вижда Никола Николов, обаче бъдещето се напредят. Цели ли трансфер или иска да помогне за стабилизирането на отбора? Моята единствена цел е да помогна на отбора да се стабилизира. Трябва да идват отдолу, дет, така се казва, млади момчета или футболисти, които да помагат на отбора. Ние сме сигурно 10-12 човека, които са основно като състав, нали, в отбора, но на мачовете 5-6 човека са тия, които са по-сериозните, които идват. Ядро. Има едно ядро. Има там 5-6 човека, които са хората общо взето, които изнасят мачовете. Аз вече си мога само да влизам и да помагам, с колкото мога. Някой път преча, някой път помагам. Но както не веднъж сме говорили, гледате по-често да не пречите. Да, в повечето случаи отвънка се опитвам така с съвети само да дам. Така, искам само да ви попитам, как оценявате организацията около Първа лига през този сезон, тъй като има доста нововведение и всеки един от нашите гости го питаме, като съвсем не задължаваме да са само позитивни коментарите около Първа лига, даже ще се радваме на негативни, защото... То е ясно, нещата се развиват много добре, вижда се, че има градация, има развитие, това е хубаво с отборите, че трябва да имат екипировка, трябва да са еднакви, не може някой да дойде с различни гащета, различни шорти, различни чорапи, така трябва да бъде. Сега гледам, че по-голяма част от отборите вече имат и анцузи, съответно и ние правиме, и ние ще изненадаме скоро всички отбори. Бомба! Пекарни Чочо с нова екипировка съвсем скоро. Само с екипировката водим 0-0 вече. Да. Като цяло формата се развива много добре. Може би очаквах малко повече от някои от отборите, аз лично специално, но това е абсолютно нормално. Те по-добрите отбори, които са всичките, искат да играят по-добрите отбори, не съответно. И първата там тройка или четворка отборите, които играят най-добре футбол, които умеят да си подават, т.е. играят правилно, т.е. спорт, може би там отиват момчета. Но като цяло развитието на мини-футбол лигата е градивно, т.е. развива се добре. Съответно за тези неща, за които казвате, то е някакви лоши черти или нещо от критика, градивна критика. Нататък. Той е предния път Галин Милков спомена за нещата. Те вече са оправени. Има единствено една лампа, която много ме дразни, ми свечи в очите, като съм на центъра. Моля ви, оправете нея. Липсва ми поне 2 гола Старвак заради нея. Това е абсолютно сериозно. Значи да потвърдиме на Галин Милков желанието е изпълнено. Надяваме се следващия гост да каже, че и вашето е удовлетворено. Надявам се, защото ми пречи на играта. Наистина е това. Тя в кръга на шегата. Винаги, когато има диалог между организация и отбор, се получават. Нали, тук вече идва въпроса, че много добре го казахте. Отборите някой път подценяват всичко и едва ли не чакат на организацията. Но всяка организация се нуждае от своите градивни елементи, т.е. отборите, да спазват правилата и наредбите. И тогава всичко си идва на място. Абсолютно. Няма ли правила, някаква пълна анархия? Няма как да се случи. Години назад, като се върнем, имаше няколко опита за турнири, които се правиха поради една или друга причина, не просъществуваха. То точно беше точно заради това. Заради липсата на сериозна организация. Футболисти са в последния момент отиваха да играят на срещата, ушки им са били картикирали, те не са, мача е сериозен, играе са за първо и второ място и в един момент някакви футболисти се появяват в другия отбор, той се убива желанието да играеш. Така не става. Ако трябва да бъдем честни и трябва този турнир да се развива правилно, нещата трябва да има някаква дисциплина, както на всяка живота. Трябва да има някаква дисциплина, за да мога да има градация. Добре, а какво ще пожелаете на нашите участници, зрители и привърженци на мини футболна лига? Да идват, да гледат, да помагат на отборите с присъствието си дори. Когато има хора в залата, атмосферата е различна. На самите мачове на ЦСКА прави впечатление. Феновете, които са отвънка, правят различна атмосферата. Когато и другите отбори имат толкова фенове и дойдат в залата. И залата се напълни, усещането е различно. Значи, който не е играл в футбол, той няма как да го разбере. Долу на терена ли си и чуваш ли публиката да скандират, но не е само твоето име, нали? Дори отбора да скандират, усещането е друго. Затова призовавам ги всички да заповядат
да гледат мачовете на живо, защото едно е на живо да гледате мачовете, съвсем друго е по телевизията. Абсолютно, въпреки че ние сме единствената организация, която може би предоставя уникалната възможност да хората да наблюдават на живо последните две седмици да се извиниме. Имаме лек технически проблем, който обещавам, че следващия кръг ще бъде вече в изправност. Но въпреки, че не бяха на живо, мачовете бяха предани отново в национален ефир по Билан Би Екшен ТВ в сряда. Това е хубаво. От другата седмица отново се завръщаме на живо на малкия екран. Но, както вие казахте, на живо е съвсем друга обстановката. Друго е. Отделно по телевизията, ако не е коментара на Илян Койчев, мача изглежда коренно различен. Опитах се аз 2-3 пъти да гледам мача. Но без звук. Без звук. Не без звук. Гледах го мача така. Веднага правя разликата, нали, защото гледах дори и моята игра. Защото аз все пак съм доста самокритичен. Може би съм най-самокритичен съответно към себе си. Моята критика е много сериозна. Прави впечатление, че мачовете са интересни, но коментара ги прави още по-интересни. Но наживо е друго. Заповядайте в залата, елате, вижте. Може да осигурим места до Илиан Койчев, за да може тъкмо да го гледат и да може да слушате коментара му. Някой път ние вътре в играта му пречим на Илиан да може да коментира правилно. И изпускаме са някакви реплики, нали? Малко по-караме са помежду си състезателите, но това е чиста спортна злоба. 80% сме приятели, сигурно. Това е. Добре, прави впечатление, че вече втори път се споменава името на нашия коментатор, за което, нали, за нас е радостно. Това значи ли, че Илиан Койчев е един от плеймейкърите на мини футболна лига и катализатора на всички отбори да се гледат мачовете по телевизията? Ами, то общо взето, ако не е Илиан Койчев да прави мача интересен, има мачове, толкова са безинтересни. Нашия мач, например, с някой друг отбор, който е на нашето ниво, не мисля, че е толкова интересен за гледане, ако спреш звука. Илиан го прави, финал. Значи, нека да не си противоречим, че допреди малко ги канихме хората да гледат нещо в момента, нали? Малко или много, нали? Откланяме курса. Така, да завършиме нашия разговор с един призив. Заповядайте, гледайте мини футбол, наслаждайте се на играта и подкрепяйте отборите. Да, това е най-хубавото ще бъде, ако дойдат хора в залата да гледат. Ако има също и момчета, които искат да го играят този спорт, има достатъчно отбори, където могат да покажат своите възможности и съответно почти съм сигурен, че играта ще им хареса. Добре, благодаря ви, господин Николов. Уважаеми зрители, днес наш гост бе Никола Николов от пекарни Чочо. Вие останете с програмата на Билан Би Екшен ТВ и обзора от изминалата седмица на Първа лига. МФК ЦСКА се приближава все повече до третата си поредна титла в МФЛ Варна. В двубой от 19-ти кръг на Първа лига червените биха 6 на 2 третия в подреждането дубла, а в същото време основният им конкурент любимец 13 загуби с 1 на 2 от Макао. Така разликата между двата тима в челото на класирането вече е 4 точки. Хет-трик за успеха на възпитаници на Стилян Стоянов реализира Илиан Иванов. Той даде и две асистенции за попаданията на Костадин Иванов и капитана Юлиан Димитров. Шестия гол за своите реализира Свирен Керемечиев. Ивайло Станчев пък отбеляза два пъти за дубъла при резултат 0 на 2 и 1 на 4. Така той увеличи аванса си на върха при реализаторите в Първа лига, като има 19 попадения, 6 повече от втория Симеон Георгиев. Любимец 13 отстъпи с 1 на 2 на представящия се много силно напоследък Макао. Магазинерите дръпнаха с 2 на 0 още до 8-та минута след 2 гола на Димитър Ангелов. Димитър Монов върна едно попадение в 14-та, с което оформи крайния резултат. Това бе пета поредна победа за тима, който е без поражение в последните си 6 мача и вече е само на 2 точки от топ-3 в класирането. МФК Балерини е със същия брой точки 34 след победата с 3 на 0 на СОД ДСЦ. Настоящите вице-шампиони решиха изхода още през първото полувреме след 2 гола на Николай Илиев и 1 на Радослав Матеев. Лудогорец, Доброплодно и пекарни Чочо направиха 2 на 2, като повече за този резултат трябва да съжаляват орлите. Те дръпнаха с 2 на 0 след точни удари на Николай Димитров и Петър Радев в 6-та и 30-та минута. Диана Танасов се превърна в герой за пекарните, след като първо намали резултата в 32-та, а в последните секунди изравни. МФК Волф записа служебна победа с 5 на 0 в този кръг над отказалия се тим на Годзила. Уважаеми зрители, това бе най-интересното от изминалия кръг на Първа лига. Следващата седмица ще ви срещнем с Димитър Димитров, председател на МФЛ Варна, за да разкаже
По-подробно какво се случи на учредителното събрание на мини футболна лига през миналата седмица в Стара Загора. Аз бях Николай Хаджиев, вие бяхте с МФЛ Старс, останете с програмата на Билан Би Екшен ТВ.